вечер. Предупреждение от първа степен код жълто за опасно силен северозападен вятър е обявено утре в Дунавската равнина. Очакванията са за пориви със скорост до 70 км в час. През нощта ще бъде ясно, а утре над по-голямата страната ще остане предимно слънчево. Минималните температури ще са между 12 и 17 градуса, на места ще се образуват котрайни мъгли. Максималните температури ще задържат по-високо до 25 и 30 градуса, в източна България до 32. Добедните часове са силен северозапад вятър. В западните райони ще започне да нахлува по-студен. В Северна България се очакват опасно силни пориви на вятъра. Облачността ще се увеличава и в края на деня в западните райони ще превали. И в планините повече слънце ще има до обяд, но следобедните часове, главно в масивите от Западна България, ще превали дъжд. Ще духа силен все още югозападен вятър. Валежи, грамотевични бури и на Балканите, по-интензивни в западните райони от полуострова. Дъждовно ще е в Италия, както и над по-голямата част от континента. И докато в най-северните райони от Европа ще превалява сняг, на Пиренеите ще бъде слънчево. И отново към времето у нас. Много силен вятър, интензивни валежи, грамотевични бури ще има през нощта срещу петък в Западна България, а в петък в почти цялата страна. В Югоизточна България са възможни и градушки. Максималните температури съществено ще се понижат и ще бъдат от 10 до 20 метра. Превалявания ще има и в събота, но вятърът ще отслабне. Понижението на температурите ще продължи. В неделя и в понеделник ще има повече слънце и отново предстои затопляне. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!